Устойчивост. Не става въпрос само за това откъде идва енергията, но и за това колко струва. От февруари 2021 година цените на енергията са се утроили и продължават да се покачват. Но има налични технологии, които могат да помогнат за намаляване на въздействието на кризата с цените на енергията. Повечето сгради се претоплят, тъй като топлината се издига в пространството над нивото на обитателите. Охладителните системи също се претоварват, тъй като охладеният въздух е по-тежък и по-трудно циркулира. Температурният дисбаланс се нарича термична стратификация, определен като най-голямата загуба на енергия в сградите днес. Дестратификация е обръщането на този процес. Чрез ефективно циркулиране на вътрешния въздух можете да балансирате температурите между пода и тавана. Това повишава топлинната ефективност и може да намали консумацията на енергия до 50%, правейки вашите сметки за енергия много по-устойчиви.